Здравейте, прекрасни дами и мъже, които ще гледат това видео, тъй като освен в групата ми за жени ще бъде публикувано и в другите ми социални мрежи. Реших днес да запиша видео на тема, която вие пожелахте. Всъщност тази тема е много често срещана и много дискутирана наистина. Доста и се дава фокус и има толкова много информация по нея. Може би за това до днес не съм снимала видео тази тема. Писала съм някой друг текст, но не съм я разглеждала в дълбочина през моята гледна точка и знания. Реших да снимам това видео този път навън, в една от любимите ми градини в Пловдив. По принцип снимам видеята си на тихо място, тъй като обичам да нямам много разсейващи звуци, но този път ще изляза от тази рамка. Темата е, както казах, много популярна, а именно за нарцисизма. За много от вас е интересна, дори необходима за тези от вас, които имат някакви такава опитност или са имали такава опитност. Изчела съм и аз като повечето от вас много статии и съм изгледала доста видеа по отношение на нарцисизма и това, което наблюдавам във всички тях е, че се говори за нарцисистите понякога през една ирония. Иронизират се тези хора или се говори през чувство на озлобление, на гняв от потърпевшите, от хората, които са живели или живеят с такъв човек. В това видео не искам да оставям такова послание, нито такова усещане и след като го изгледате, искам да съм ви дала една гледна точка, която да ви е изпълнила с необходимата доза разбиране към тези хора, но и достатъчно смелост да не толерирате това отношение в живота си. Откъде започва всичко с един човек, който се е превърнал в нарцисист? Както много от вас са наясно, нещата винаги тръгват от действото, дори в някои случаи тръгват още от пренаталния период, от утробата, когато, да кажем, детето не е желано. Още тогава то се изпълва с отхвърляне, защото е задържано, въпреки че не е желано. И след като се появи на този свят един човек, който се е превърнал в нарцисист, той бива предаден от собствените си родители. Защото, както знаете, децата обичат безусловно родителите си, но понякога има родители, които не обичат безусловно своите деца. А има родители, които въобще не обичат децата си. За някои от вас това ще се стори невъзможно, особено за грижовните родители и за хиперпротективните родители. Това ще се стори като нещо, което не може да съществува. Нали? Кой родител всъщност не обича детето си? Има такива родители. В света има всичко и е хубаво, че вие не сте такива.
за това не е част от вашия свят, за това ви е трудно да го приемете, но всъщност има такива родители, които не ги грижат с децата им, които изкарват всичкия си негатив върху тях и всъщност така създават нарцисизъм, в който се развива в тяхното дете. Защото детето е подходил с любов към родителя, родителят го е отблъснал, отхвърлил, наранил, тормозил психически, физически и в един момент това дете израства с убеждението, че любовта е болезнена, любовта е нещо лошо, любовта те наранява и те се затварят за любовта, затварят се за хората, които искат да им дадат любов в бъдеще и си отмъщават на тези хора, които се появяват в живота им за това, което родителите са им причинили. Защото всъщност голяма част от нарцисистите не успяват да се отмъстят на родителите си. Затова го правят чрез други хора, наранявайки други. Защото когато съжителствате с някой, най-често търпевшите на нарцисистите, това са техните партньори или партньорки, с които живеят. Когато съжителствате с някой, той понякога се случва да каже нещо или да направи нещо, което напомня на това, което родителя им е казал или е направил и ги е наранил в детството. И всъщност това отключва техният гняв и липса на контрол на поведението. И всъщност точно тогава те нараняват тези хора с думите си, които могат да бъдат изключително груби и студени, както и физически, като физическата саморазправа вече е крайност. Повечето нарцисисти са отлични манипулатори. Просто те си надушват хора, които са залитнали в своята емпатичност, в такава крайност, че са забравили себе си, не се грижат за себе си, нямат така наречената емоционална хигиена и нямат граници. Нарцисистите си избират хора, които да нямат граници, за да могат да се хранят от тях, унижавайки ги и наранявайки ги. Защото това те го смятат като един вид компенсация. Компенсация за тяхното страдание. Един вид, щом аз страдах и другите ще страдат. Което е много отразив на много наранен човек, на много наранено дете. И всъщност посланието, което искам да оставя в това видео, не е отново нападки към хората, които имат нарцистично личностно разстройство, по-скоро искам да ви дам фокус, че това са хора, които някога са били чисти деца, невинни деца, наивни деца, които са толкова психически наранени, че и физически. И един вид да се превърнат в това, което са, е било тяхното спасение като деца и като юноши, докато са живеели с родителите си. Въпросът е, че когато пораснат, те продължават да се държат по този начин с хора, които нямат вина за техните преживявания. И ето тук вече липсва всъщност емоционалната зрялост на нарцисистите. Те са застинали в детството си, когато са били наранени и отказват да пораснат. Защото един зрял индивид, той няма да си позволи да нарани хора, които нямат вина за това, което той е преживял. Нарцисистите са непораснали възрастни, които са в една вечно отбранителна позиция, изключително, както казах, изкусни манипулатори
те ще направят всичко възможно да не почувстват вина и да я прехвърлят на другия за каквото и да е, дори за най-обикновени ежедневни битови въпроси. И всъщност фокусът ми тук е основно, че те са наранени деца. Те са просто жертви на някакви обстоятелства, които жертви се превръщат в тирани, за да се отмъстят. В никакъв случай не оправдавам това. Просто искам да ви кажа, както имаше така един цитат в един филм, не помня вече кой. Чудовищата не се раждат. Те се създават от чудовища. Знам, че звучи грубо това определение, но го използвам като така да внеса малко яснота по отношение на това, че нарцисистите не се раждат такива. Те се създават от нарцистични родители, в които нарцистични родители пък са създадени от техните нарцистични родители. И така се завърта колелото. А всъщност накрая бива обвинен само последния потърпевш. Всъщност в това видео искам да оставя и посланието, въпреки че тези хора са жертви на някакви обстоятелства, това не означава, че трябва да ги толерирате. Необходимо е да ги разберете и да се отделите от тях, тъй като не можете да им помогнете. Ако един човек не иска да си помогне сам, вие нямате много какво да направите за него. Ние не можем да помогнем на другите, ние можем просто да сме им някаква подкрепа, ако те искат такава. Но много от нарцисистите всъщност не искат помощ и бягат от единственото лекарство, така наречено, което може да им помогне, а именно любовта. Тъй като те се затворили за нея и не искат да се отворят повече, защото тя някога ги е наранила. Но пропускат факта, че вече не са онези малки наранени деца. Те са зрели, възрастни. И докато не се отворят за това, че са зрели, те няма да погледнат към любовта, към лекарството, което всъщност е тя за тях. Знам, че за много от вас това, което казвам, не е ново, но както казах в началото на това видео, тук не искам отново да нападаме тези хора. Не искам да подчертаваме колко лоши са те, колко нараняващи могат да бъдат. А по-скоро искам да оставя едно чувство за разбиране към тях и най-вече за способността да поставим граници и да не се поддаваме на такъв тип манипулаторство. И да имаме смелостта да се отдалечим от тези хора, защото, знаете ли, единственото нещо, което обезсилва нарцисите, това е безразличието. Когато вече не могат да ви наранят и да ви жегнат. Така че, за да се справите с подобен казус, ако имате такъв в живота си,
Това е да помислите за себе си и да сложите граница, да не допускате да ви манипулират и да ви нараняват и съответно да си тръгнете от такъв тип човек, а не да се въвличате в това да го спасявате. Такива хора не искат да бъдат спасени, защото, знаете ли, когато искаме да сме по-добре, да се почувстваме по-добре, да оправим живота си, ние търсим начини. Ако сте забелязали, много рядко някой нарцисист започва да търси помощ. И това е така, защото на него така му е добре, така му е сигурно, така му е комфортно. Но хората, които са в живота на тях, не им е добре с този човек и не им е комфортно. Затова е много важно, ако сте залитнали в някаква крайност на емпатията и сте така решили да ги спасявате тези хора, да си спомните, че докато спасявате някой друг, губите самите себе си. И в един момент вие ще спасите този човек до някъде, докъдето той ви позволи, но ще се отдалечили тотално от себе си. Затова, преди да се впуснете да спасявате някого, се уверете, че сте спасили самите себе си и нека във вас да остане едно разбиране към тези хора, но не и толериране на поведението им. Пожелавам ви хубав ден и до следващото видео.